Данката Донче! Данката де! Краля на купчетата! Аха-а! Голям бизнесмен, купчета реди, продава тениски, използва филтри за красота, прилича на круша, кара гол в тройка и се мисли за богат. А хляба му зависи от тикток абонат. Ходи на почивки, прави се на паралия, ала от година седи само на чеки. А бобъра го напусна, зъби като на Елен, стая за хапка пробиваше рога и устата й миришеше на лайна. Данката Дончев, краля на купчетата, кара колата на баща си, селски тарикат. Като му я вземе обаче остава с голфа пълен простак. Прави битки с хулагин, педераса, сигурно заедно са седяли на една маса. И данката му е духал на тераса, клецали до сутринта, играеше Fortnite слаб на масти, а миришеше на помия. Малко хора знаят колко трудно се е родил, пълен дебил, ама сега е звезда на TikTok. Пил!